Здравейте хора, аз съм Мерик БГ и това е моята кандидатура за Candyland. Аз съм на 14 от Поморие и играя Майнкрафт близо 2 години. Там някъде. И тази малка къщичка, не е голяма, според мен е доста красива и става за кандидатура, както и в къщата българското знаме. Нека сега да влезем вътре и да я разгледаме. Още като влезем виждаме, че пода е шахматна дъска. А точно под стълбището за втория етаж е Enchanting. Да. Тук имаме някакви честове и две легалца като спалня. Нека сега да отидем на втория етаж и да разгледаме и още щом се качим виждаме тук, че има нещо като малък чеслон, подобен на чеслон, но малък. Но има място за всичко. За всичко съм сложил един. Аз мога да го направя по-голям за Chess Room, но съм го сложил така само да ви покажа какво мога да направя. Какъв е моят стил за строене. Обичам да строя с мърч. Ето тази къща от мърчова дървесина. Стъпалата с мърч. И това е третия етаж, който почти не служи за нищо, но аз го ползвам нещо като краска, да се огледам наляво надясно, така отзаде, отпреде, не се вижда. Но ако съм насървавал този чест, сигурно ще го ползвам за нещо полезно. И нека сега да излезем от къщата. Ето виждате пода и тук е като шахматна дъска. И нека да излезем от къщата, да я разгледате и отстрани. Ето тук виждате как съм сложил така обърнати стъпала. И да, това е. Дано да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал къщата, се надявам да ме приемете. Това е моя първи клип. Надявам се да харесате, да абонирате, за да има още много такива клипове. И да, тази къща я строях колко? 30 минути. Толкова 40. И дано да ви е харесало. И до следващия клип. Чао!